А всъщност глаголът творя е в първата дума в Стария Завет. Сътворение. Са такива, каквито са законите, които създават хората в съответствие. Поезията и музиката стават или не стават. Скачаш през нощта, записваш нещо, сънуваш го. Не ги смесвам нещата и даже малко се дразня. Ако те ме разпознаят като музикант, когато съм в аудиторията и съм тръгнал да ги занимавам с други сериозни неща, с лингвистика, да речем. Дали наистина така е станало сътворението? Отдели и рече със словото си. Отдели. Начин на изказа, по който нещата стигат до хората, е по-скоро игра с формите. На съдържателно равнище вече има общи моменти и това са моралните послания. Това, че и в един и в другия случай искаш да кажеш нещо добро, нещо хубаво, да създадеш от човека, който те слуша, приятно изживяване, а дори и поука той да се извлече, но не по един дидактичен начин, така с пръст, ами чрез удоволствието той да научи нещо, да състрадава, да разбира все повече и повече нещо за себе си, за живота, за собствената си душа. Ако имаш три ръце, що не пляскаш от сърце? Аз изпитвам уважение към идеите, не толкова към хората. Те по-скоро ги възприемам като някаква персонификация на тези идеи. Точно идеята за развитие по-скоро, в някакъв интелектуален план. За моите преподаватели аз не мога да кажа, че не са се реализирали. Има хора, които просто наистина изпитват любов към това нещо и то си личи. Въпреки че здравеопазването и образованието са на последните 2 места по финансиране в бюджета. Не може да се каже, че аз съм прилежен студент. Никога не съм бил и прилежен ученик. По-скоро винаги съм разчитал на собствените си наблюдения и на собствената си мисъл, отколкото на това нещо, което може да ми се налее в главата. Своята първоначална родителна територия, че се е концентрирала изцяло на изток и се е превърнала... Това, че не съм някакъв прилежен студент, понякога е отвръщавало колегите от мен, че след някакъв час съм отишъл да си поговоря с преподавателя. И това, че му се подмазвам. Всъщност хората, които му се подмазват, са тези, които седят на първите чинове и си записват всичко дословно. Управлението от Сирия... Макар те да не го правят съзнателно, те правят точно това. Искат да покажат прилежност за това, че ще си научат всичко. Мисля си, че повечето от отличниците не знаят защо са отличници. Когато става въпрос за знание, за собственият ти вътрешен личен опит, има огромна разлика между това, което знаеш ти и си прочел в някоя енциклопедия. Системата толерира личности, обаче трябва да има някой, който да те вкара в тази система. Просто да си направил впечатление на някой. И той може да ти помогне след това, ако имаш някакви идеи и да ги реализираш, но ако си седиш само на лекции и очакваш някой да те забележи, просто няма да стане така. Колеги, това е разговор с нашия ректор,
професор Иван Илчев за студентското електронно списание Пирон. Това интервю трябва да бъде Пирон на броя. То е свързано с 120 годишнината на университета и с един важен проблем университетски, който ние до сега не сме обсъждали. И въобще в университета той се обсъжда рядко. Софийския университет възниква през 1888 година. Един министър и един началник на отделение създават университета, без обществото да е убедено, че такъв непременно трябва да има. Има съмнение, че, така скаже, България е дорасла за университет. Но те го създават въпреки това. Той има много ясна задача. Той трябва да ражда учители и чиновници. Тоест той възниква по френския образец. Пирон на броя 120 години Софийския университет. Това трябва да го пише. Едно от централните послания на годишният на университета, че 120 години е един млад университет. Един университет, който те първа влиза в своята млада зрелост, да кажем така, защото големите европейски университети са по 11-12 век. В този смисъл ние сме 10 пъти по-млади от Оксфорд и от Кеймбридж. Най-тежкото е това, което е в главата, като връзки, идеи и като визия за това, което трябва да се случи, да бъде предадено на други хора. Организатор на едно нестандартно събитие, това, което се нарича ивент менеджер, но на странно събитие, каквото е годишнината университета, но тя е различна от предишни годишни, когато неговото различие трябва да бъде предадено на други хора, които нямат нагласата за нещо, кой знае колко ново и провокативно, и не знаят какво се случва, и не знаят защо то се случва. Ето това е трудното, да им бъде разказано на тях и те да бъдат убедени, че то е смислено. Сега, след като съм учила 4 години и вече почвам пета на магистратура, по-скоро имам по-голямо желание да работя, отколкото да уча и нямам въпроса на Хамлет дали да уча или да работя. По-скоро трябва човек да мине и през двете. Водя собствено предаване в ефир отскоро, съвсем отскоро още се уча. Правя преводи. Първоначално ме взеха за това да правя преводи на интервюта, да взимам интервюта от френско говорящи, от английско говорящи. Справям се. Аз съм английка. Имало едно време един много фантастичен град. Този град не бил обикновен град. В него къщите и улиците били много усукани. Да, усукани. Моята най-голяма мечта е да играя в мюзикъл. Това е моята голяма мечта, защото за мен мюзикъл е нещо, което съчетава актьорско майсторство и пеене. А това са двете неща, без които аз не мога. Me